Днес, като погледнах купичката на Тоби, видях, че е празна. Той наистина изглеждаше разочарован и искаше нещо по-вкусно, по-пълноценно. Затова кучешката месарница веднага откликна на разочарованието му и ми изпрати бурканчетата по еконт. Когато влязох вкъщи, Тоби буквално подскочи от радост. Първото нещо, което направих, беше да погледна състава. И честно, останах приятно изненадана. 70% месо, без изкуствени добавки, направени специално за кучета с чувствителен стомах. Имат варианти с заешко и пуешко месо, плюс зеленчуци и масло от сьомга. Всичко необходимо за едно пълноценно хранене. Честно казано, много ми харесва колко премиум изглеждат и колко изчистен е съставът. А сега, вижте, слагам храната в купичката. Консистенцията е супер и нека сега видим реакцията на Тоби, когато започне да яде. И погледнете го, щастлив, спокоен, с тази нова вкусна храна. Когато Тоби е доволен, и аз съм доволна.